Лесно начало от Aquasource. Искаш да се чувстваш по-леко, с повече енергия и без подуване. Започни с тази лесна и мощна програма за пречистване и подхранване. Програмата включва 4 продукта, които работят заедно, за да подкрепят здравето ти отвътре навън. Acidophilus – полезни бактерии за тънките черва. Балансира чревната флора, намалява подуването, подпомага имунитета. Приема се 2 капсули сутрин на гладно. Bifidus – пробиотик за дебелото черво. Подобрява храносмилането и редовното изхождане, особено при запек. Прием 2 капсули вечер преди лягане. В програмата имаме включени и храносмилателни ензими за по-добро разграждане на храната. Намаляват тежестта след ядене, подпомагат усвояването на хранителните вещества. Приемаме 1-2 капсули дневно преди хранене. Препоръчително на обяд или вечер. В програмата е включено и водораслите АФА. Това е храната на клетките. Зареждат организма с витамини, минерали и аминокиселини. Повишават енергията, фокуса и тонуса. Приемаме 2 капсули сутрин или на обяд след хранене. Комбинацията от 4 продукта е подходяща за всеки, който иска да се почувства по-добре, без подуване, с по-добро храносмилане, редовен стомах и повече жизненост. Линк за поръчка в коментарите. За отстъпка пишете ми на лично съобщение. Бъдете здрави, приятели!